Здравейте, приятели! Днес ще направя много бързо клипче. В него няма да показвам стрелба нито с лук, нито с арбалет, просто защото не съм на село и няма как да се възползвам от терена. Клипчето ще бъде свързано с една моя глупост, евентуално ако някога стигнете ви до този момент да не я правите, да ви предпазя евентуално. Значи, когато си купих тези стрели, само секундичка, Skylon Archery, моделчето е Flatwing. Направих следната глупост, тъй като ноковете им не бяха фиксирани, а можеха да се въртат. Реших, че е по-добре да бъдат залепени. И ги залепих в случая с канаколит. Значи, то няма лошо, но преди да го направите, вижте как минава през реста, или по-точно държача, който фиксира стрелата, защото се оказа, че този, който е в момента на лъка ми, така съм залепил нока в случая, ноковете, че перцата минават точно през чечиците и през пластмасата и някои от тях се бяха наранили. Ето тук. Аз ги изправих като ги нагрях на вряла вода, на котлон. Тенджера, вряла вода и за известно време и ги изпънах, станаха що годе добре, но в последствие реших, че да нямам проблем с такива мои глупости и ненормалщини, дето върша, си взех това нещо на максимал. Микро Уискър Бисквит Рест се води. Това е друг вариант, не е с 3 четчици фиксирани, нали? Ами цялото е една четка и стрелите ушки им трябва да минават свободно през нея, независимо по какъв начин ноковете са разположени, нали? И в случая перата преминават. Не съм го монтирал, защото признавам си все още нямам тези знания как и евентуално може би ще отида магазина, от който я купих, да ми я монтират там, защото те предложиха за това нещо. Иначе като изделие това, спрямо базовото, което е на лъка ми, това е доста по-качествено от алуминия. Има някакви функции, тук с тези ключета, като се отвие леко, като се охлаби, има отдолу връчица, която позволява, ето чувате, предполагам, звука, за по-внимателно, по-точно регулиране на височината и на хоризонтално и вертикално се движи. Ушким самото кръче е по-голямо и ушким трябва да минават стрели с по-широки пера. Евентуално като го монтирам, ще кажа, значи, разликите между това и този вариант, който е бисквит, дет се води, и този, който е с 3-те чечици, е, че този го водят стрелите по-стабилно стоят вътре, но си има и минуси, че първо, че е по-шумен, което в случая за мен не е важно, защото не ловувам. И второто нещо, което не е хубаво, е, че съпротивлението в четката е по-голямо и евентуално може да има промяна в точността на лъка. Значи не съм го слагал, не мога да кажа. Живот и здраве по-нататък, като го монтирам или го монтират и направя тестове. Разбира се, ще гледам да ви ги покажа на живо как стават. Ще мога да кажа и да определя дали с това е по-добре, с този нов фиксатор за стрели, или с този, който е базовия, монтиран на лъка ми в момента. Поръчал съм си от AliExpress 24 броя стрели, ще ги видим и тях горе-долу като качество
Просто последния път нещата ми не тръгнаха, тръгнах да правя клип с новата мишена, разни работи станаха и реших въобще нищо да не качвам, защото просто материала беше кофти, не беше добре, за което се извинявам и така. До нови срещи, като ги сетна нещата, като апгрейд на лъка, ще ви направя клипче, за да знаете как върват нещата. Лека вечер! Чао на всички!